Най-посещаваният щанд в палата 13 на таз годишната Агра. Заедно с потока от гости на изложението, не подминаваме и ние мегакомпанията Corteva AgriScience, високодобивните хибриди и продукти за контрол на болести, плевели и неприятели от ново поколение. Всичко за нуждите на българското земеделие от един източник. Това е предимство, което фермерите оценяват. Как ще преборват болестите и плевелите в житните култури многобройните фенове на изпитаната марка? Нека чуем сега. Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Веселин Петков и отговарям за продажбите на продукти за растителна защита в Corteva. На първо място не мога да не започна с пакета ни, който предлагаме. Това е Derby Super 1 с Allegro. Мотото при този пакет е, че на до 20% по-добра цена, отколкото на аналогични пакети. Една наистина много добра комбинация, която ви осигурява пълно справяне с широколистните плевели, защото Derby Super 1 е познат хербицид, наложен на пазара. Така само една цифра да спомена по отношение на него. През 2019 година са третирани над 2 милиона декара житни с този хербицид, което само по себе си е показателно за това как се приема от фермерите. Защо е така? Първо, защото е изключително така икономически изгоден по отношение на цена на декар. И второ, обхваща целия спектър от широколистни плевели, включително и проблематичните, които се оказват от година на година ефемерни плевели и в това число великденче и теменушка, както и самосевки от технологичен слънчоглед и технологична рапица. Но при технологичната рапица е малко по-особено, тъй като е препоръчително срещу нея да се третира на есен, защото Derby може да бъде третиран както на есен, така и на пролет. Пролетното му приложение чисто като фаза на културата е от трети лист до второ коляно на житните култури. При Derby Super 1 също така като допълнително предимство е почвения ефект, който е в рамките на 2-3 седмици. И това нещо при всички случаи води до контролиране на плевелите, които поникват след третирането с хербицида. По отношение на Allegro. Allegro е от концепцията Excellence продукт, един комбиниран стробил урин триазолов фунгицид, насочен срещу целия комплекс от болести при житните култури. Продукта може да бъде прилаган както в първо пръскане, така и във второ пръскане. Особено е удачно и приложението му в първо пръскане в 80 мл на декар, тъй като така, от това, което наблюдаваме с колегите, поради меката зима, кафявата ръжда основно е в така едно латентно състояние в полетата и при една добра влага, която очакваме, разбира се, през пролета, със сигурност така ще избухне с пълна сила и затова първото пръскане е много важно да бъде направено с един продукт, който има така продължително действие като период, а в случая Allegro действа в рамките от 3 до 5 седмици, вече в зависимост от условията, разбира се. Фунгицидът Allegro също така е изключително подходящ за второ пръскане, когато така целим целият спектър от болести, включително и видови ръжди като жълта кафява, сектория по класа, при което дозата му е от 80 до 100 мл на декар, на 20% по-добра цена от аналогични пакети. Другите така, наши предложения касаят основно хербициди за житни култури, Staran Gold, който е с така много специфично действие, особено там, където имаме така висока плътност на лепка и на ефемерни плевели, които аналогично на 2019 ще бъдат основният проблем тази година. И Поветица, така подчертавам Поветица, защото това е наистина еталонен продукт срещу Поветица и лепка, като приложението му при културата е изключително широко, нали, може да се прилага и до фаза начало на изкласяване, но разбира се, важно е и така фазата на плевелите. Това е което трябва да съобразите вие като стопани, т.е. приложението спрямо плевелите. Друг хербицид от портфолиото на Corteva, това е Mustang, един също така известен хербицид, който може да се прилага и при житни култури, и при царевица. Чисто приложението му при житни култури е от началото до края на братене, подчертавам.
но пък за сметка на това е безкомпромисен към абсолютно всички широколистни плевели от гледна точка на комбинацията, която е този хербицид, а именно Флоразолам плюс 2,4-D естер. От комбинираните ни хербициди, на първо място искам да спомена Корео Дуо, една хербицидна комбинация, която е насочена срещу целия спектър плевели при житните култури в пшеницата. Подчертавам пшеницата, защото продукта е регистриран само единствено за пшеница, а не за ечемик, който от една страна житните плевели, които контролира, това са дифовес, видове райграс, но най-вече нали, власатка и овсига, защото той е като еталонен продукт срещу тези два плевела и абсолютно всички широколистни плевели без изключения. Така че наистина с един хербицид решавате проблема и срещу едните и срещу другите видове плевели при пшеницата. Другия хербицид това е Палас, който отново само за пшеница може да бъде прилаган от трети лист до второ коляно на културата. Насочен отново срещу житни и широколистни плевели, но тъй като основно за широколистните плевели мака е нещото, което затруднява този хербицид, така че е необходимо да се добави един чисто противошироколистен, какъвто в случая е Дерби Супер 1 в доза 2,5 грама. Когато се прави приложение на Палас, е добре да се добави 2,5 грама Дерби Супер.